Здравейте хора, аз съм Ретора и днес ще снимаме на Майнкрафт оцеляване. Добре, и както казах, ще снимаме на Майнкрафт оцеляване и вече съм скупена версия на Майнкрафт. Ей! И скина сам си го правил. Оп. Вече сега мой скина, не е на някой друг мангал. Добре. Имаме животни, там имаме горички, слънчогледи. Слънчогледи, ако мога да се прави. Жълто с голям бътък. Моля да стим крал жълто. Я чейте. Их, майка. Оп! Сори. Ето тук няма се чуя, ако намерим селище. Коне има. Вау! Аз яко. Няма се очудя, ако намерим селище. Сори, бич. Аре, селище. Аре, ти паля да чуш. Трябва гора като за начало, за да мога да си взема необходимата доза инструменти. И да си убия животни, прасета, крави. И овце, както винаги. И това е равин. Вау, ще моля го скоча. Ще мога. Ой, виждаме айрон. Бас всякото. Тъкно край на хората и айрон. Брат, якото. Честно. Нещо. Стъ. И някой от нас са почнали училище. Да може да не са почнали още, но... Аз съм почнал. Да, кой се интересува? Аз съм 6-ти клас. От 105-то соло. Да нас Далчо. Който иска да ме ограби, да дойде там, не се казва. И сега си направим инструменти, за да не сме някакви нубове. Ей така, крафтваме workbench. Ох, има кокошка. Тък, крафтнах. Сега, крафтвам кирката. И това не е чит. Спаун. Point. Това не е чит, да знаете. Това е чит. О, се върнем на играта. Да! Паднах. Сега си направим къбълстон за печка. Правим печка. Бирам кола като мангал. Аре, чай. Трябва да си отворя да си килата пия. Прясна девин вода, брат. Да. Той е моето оцеляване. Добре, с тия толкова какво сме събирали. Си пишем горе. Какво? Само 3 съм събрал. Пак тъпотия. Аз събирам още, трябва ми за печка. И за кирка. Сега дърт ми трябва. Моля такова нещо хора да ми трябва. Омага! Пръчки. Вижте, пръчки падат от небето вече. Това е просто много странно. Тук е айрончето. Тук има айрон. Мина. Богата мина си хванах. Сега тук само да се измъкна. Защото става лошо. Това не мога да се измъкна. Опа. Окей, сори. Ти казах така обидна дума. На бат геки. Оп! Качихме се горе. Къде сме? Дора на...
супер се развиваме. Чао, супер се развиваме тук. Oh yeah, achievements get it. Oh yeah, achievements get it. Сега трябва да изпикем някой. Кой е изпикем, бе? Сега почвам всички така с кирката. Ой! Не знаеш кой съм аз, бе. Аз съм Бат Георги, убит с кирката. Не взех ли ачивмента взимане на кожа, бе? Тук, бе! Ще ни трябва да крави за фермата, така че ще оставим малко. Тук, бе! Аз съм Бат Георги. Няма се смери с мене. Айде убили, бе, брато. Това си крат. Чайте, уби малко в цели. Чайте. Чайте, такива на така. Хора, виждате най-странното нещо в Майнкрафт. Някой виждал ли е розова овца? Розова овца в Майнкрафт. Това виждали ли сте го, бе, хора? Овца в Майнкрафт. Значи, това дете се дава Майнкрафта много странно. Пуш, до сега само черни, бели овце, сега и сиви, сега вече има и такива. Взимай пържолките. Аз слизам. Батмината. Ой! Бах се голямата. Много се бах. Кушко. Чата хакна докато. Сега, бам! Това защо вода? Нямам такова. Няма логично обяснение. Тук е мангал. Нещо тук пилета връчат като... Ес! Придобивка на айрон. Това ти просто. Оп! Ес! Още добивка. Така. Още няма тук. Окей. Майко, колко айронче си имаме. Ми трябва само един хит и умирам като куче. Хапни, че сега ще се причукаш. Хапни, че направо не искам да гледам такова. Още айрон. Трябва да айрон. Добре, си направим бас якото резорче тук. И това се го подобряваме. Защото викам това пак не са го сложили, дето дава супер многото кол, то не дава толкова. Което е лошо. Следващия епизод ще стрим къщата, сега само да отидам, да се върна. И да слага айрона да се пече и ще приключвам печето. Пиле. Че изкупам тъско. Залева. Съдерем 300 ниво, тръгна да си правим вече мечове и такива работи. Първо дъмъж ми трябва. Доста. Сега няма да разглеждам още тази смина, но ще приключим епизода тук. Явно. И там има айрон, но ми се взима. Тук още айрон. Още айрон! Какъв айрон? Като за начало доста богата мина на айрон. Вече имаме 24 айрон за цяла дъма броня, брат. Не дъма броня... Такова. Айрон броня, искам да кажа. Това много супер се развива на мен. Тук ли сме, живи ли сме, не знам. Чай хапна. Чай. Оп, напълно. Това ще е за този епизод. Благодаря, че гледахте. Дайте положителен вот на клипа. Абонирайте се.
коментирайте, ако ви харесват клиповете и чао! Чао!